Здравейте, уважаеми зрители на Диема Спорт. Измина и 13-я кръг от FBET Лига, а той, разбира се, бе белязан от голямото дерби между ЦСКА и Левски. Разбира се, игра се изблъсък на върха между Черно море и Локомотив Пловдив. Имаше още много интригуващи срещи, някои от тях бяха и доста резултатни. А обикновено в такива важни битки изпъкват героите. Именно за тях ще си говорим в следващия половин час. По традиция в началото ще обърне внимание на някои от най-любопитните факти от изминалия 13-ти кръг. 21 гола бяха отбелязани в него. Това не е най-резултатният кръг от началото на кампанията, но в същото време и един от най-плодовитите. 11 от тези попадения бяха дело на чужденци, 10 на българи. Българи обаче вкара най-ранния гол. Това бе Георги Никол в четвъртата срещу Етер. Живко Атанасов пък вкара най-късния в матча срещу Локомотив Пловдив, дълбоко в добавеното време. Цели 59 жълти картона бяха дадени на футболистите, средно по над 7 на двубой. Това е с 2 повече от средното за сезона. 4 червени картона, само в петия кръг имаше повече, тогава те бяха 5. Иначе, друг любопитен факт, Пирин направи само 3 нарушения в матча срещу Лудогорец и още по-любопитното, всички те бяха санкционирани с жълт картон. И за финал, Джават Ел Джемили се превърна в футболиста в историята на вечното дерби между ЦСКА и Левски, който е прекарал най-малко време на терена, най-бързо сменения футболист. Той остана само 7 минути на терена. Това бяха любопитните факти, но какво още се крие зад този кръг? Ще си говорим с колегата Мирослав Георгиев, когото се радвам да посрещна в този момент. Миро, здравей, как си? Здравей, Геле, много ти благодаря за поканата, чувствам се чудесно. Надявам се, не си разочарован, че не виждаш Георги Николов тук, но сам разбираш, след червения картон срещу Етър, трябва да изтърпи няколко студия наказания. Определено. След това, което и дисциплинарната комисия му сготви, определено доста студия ще трябва да почива. Какво друго ти направи впечатление от този кръг? Ами няма как да не ми направи впечатление и факта, че отбора на Пирин, който извърши 3 нарушения и за които получи 3 жълти картона, това, откакто се занимавам с статистически данни, е нещо, което много рядко се вижда за толкова малък брой нарушения, същия брой картони на практика, което е много любопитно. Може би трябва да се разровя, за да проверя дали не е пък прецедент това в световната история. Малко в вас Георги Николов попада сред най-добрите нападатели, но нека да караме подред и да започнем с вратарите. Успяха да запишат суха мрежа. Янко Георгиев е един от тях. Помогна на Крумовград да спечели с много ключови намеси своя мач срещу Ботев Враца. Какво ти е цялостното мнение за стража? Ами, така, първо от чисто персонална гледна точка, това е футболист, който ме държи в челните позиции в нашата класация за фентази играта, която е много популярна в нашия офис, но реално погледнато, Янко Георгиев е една от основните причини отбора на Крумовград да заема позицията в първенството, на която се намират, с неговите невероятни изяви. Не случайно всеки един от кръговете, почти всеки всъщност кръг, той попада в нашата класация за топ 5 на най-добрите вратари. Най-вече благодарение на спасяванията си, ние може би ще видим топ спасяване за мен. Едно от топ спасяванията му преди отменения гол за Ботев Враца. За мен невероятен рефлекс. Всъщност точно това е ситуацията, ако не се лъжа. Да. От съвсем близко разстояние забелязваш как успя с една ръка да извади този доста силен и добре насочен удар на Брайан Перея. Ли е това? Да. Определено. Така че
страхотен футболист и една от основните причини, пак се повтарям, Крумовград да е на позицията, на която е и да е далеч от също зоната на Здрача. Преди това видяхме пък една друга негова много зрелищна намеса при един далечен удар на Момчил Цветанов. Успя да закачи топката с пръст и сега виждаме още едно негово спасяване. Наистина Янко Георгиев в основата на това Крумовград да направи този добър старт. На второ място намираме Динко Хоркаш. Той има 6 спасявания, пресечено центриране, но все пак Динко Хоркаш допусна 2 попадения в матча, така че той не успява да вземе първото място. Александър Любенов, Густаво Босато също са сред топ вратарите. Любопитно обаче, че Марио Кирев със своите 7 спасявания се намира само на четвъртото място, но пък от друга гледна точка той инкасира 4 попадения в своята врата. Ами, да ти кажа, логично ми се струва неговото попадане в тази класация, тъй като, гледайки чисто статистическите му данни, той е вратар с най-много спасявания през кръга, което малко или много не е изненада, когато гостуваш на защитаващия титлата си отбор на Лудогорец, така че да споменем всъщност, че това е и дебют за Марио Кирев в настоящия сезон. И какво по-добро място от това да направиш дебюта си от Хювефарм Арена, за да може да... Там е място, където наистина може и за един вратар да изпъкне. Мисли си, че ще може да се пребори с конкуренцията на Максим Ковальов? Поне по моя мнение ще му бъде доста трудно. Доста трудно. Ковальов от началото на сезона направи доста стабилни игри. Аз си спомням един матч срещу Левски на Виваком Арена, Георгия Спарухов, където за малко бе на път да отчая сините с страхотните си изяви. Уви, не му се получи, но дава заявка да бъде един от доста добрите шут-стопъри на първенството. И финално Марио Кирев не бе играл в матч от месец май 2022 година. Така че не показа лоши неща тези 7 спасявания, но в крайна сметка и офанзивната мощ на Лудогорец е доста силна. Сега обаче нека да погледнем в конкретика кои бяха трите най-добри спасявания за този кръг. Преди да преминем към нашите три предложения, разбира се, трябва да кажем кое спасяване се превърна в най-доброто, но за изминалия кръг то бе на Родриго Ачинели, стража на Берое. Малко след като се бе появил в игра в матча срещу Ботев Пловдив на Колежа, едно много зрелищно отиграване, плонж в страни, спасяване с две ръце, което между другото отчете и тогавашния наш гост-анализатор Йордан Господинов. Сега обаче преминаваме към нашите предложения. Първото, разбира се, е на Янко Георгиев. В 78-та минута ще го видим. Ние го видяхме, но сега ще му се насладим отново и вече ще можем да коментираме в конкретика какво толкова добре направи стража. Виждаме от много близка дистанция. В последствие пак успя да се намеси, а този гол не бе признат, така че нашите зрители, тези, които не са гледали матча, нека да не се заблуждават. Янко Георгиев опази суха мрежа в тази среща. Да. Аз и в нашия първоначален анонс споменах, че първо забележи от какво близко разстояние е насочена топката. Да, хората ще кажат в обсега му е и това е така, но имаме предвид, че много, много лесно и от тук за вратаря. Това е малко като дуспа. Ти трябва да предугадиш на къде нападателя би насочил топката, тъй като той, ако видим още веднъж повторението, ще открием, че Брайан Перея всъщност няма персонален пазар. Той е напълно сам и около него няма футболист, т.е. той може да насочи топката където му е удобно на практика. Избира близкия ъгъл на вратата на Крумовград и Янко Георгиев сякаш предугади това. Готов е с... Забележи и работата му с крака. Много важно в тази ситуация как се присвити краката. Прави един бърз малък отскок, който е буквално да се засили, за да може да скочи на по-далечно разстояние и да избие топката. И в последствие се опита максимално бързо да възстанови позиция, за да може да възпрепятства и добавката. На второ място е Александър Любенов с неговото спасяване, което направи в матча срещу Берое. Едно също доста зрелищно изпълнение, което сега ще коментирам. Александър Любенов много често попада в нашата класация, както го направи и през тази седмица. Вратаря на Локомотив София определено има добър сезон. Определено и за него пък много му помага конкуренцията с Бубакар Гай, тъй като когато даден отбор има двама толкова добри вратари, неминуемо е и двамата да повишат нивото и качеството си. И не случайно Александър Любенов е толкова пъти, толкова често срещан в нашата класация. Тук спасяването също е доста добро, тъй като Вини Треболе, ако не се лъжа, беше той, успя да намери много добре топката, но
все пак отново е в обсега на вратаря, с доста голяма сила е изстреляна и рикошета, тупкането на два пъти на земята не помага за улесняване на спасяването, но ето, че Любенов се намеси по много добър начин и не само, че спаси вратата си, спаси удара, ами той го спаси по такъв начин, че топката да излезе в ъгъл удар, за да не се върне обратно в, да не остане в игра, за да може някой друг нападател на Зара Ли да се възползва и да я довкара. Да, изстрела бе наистина силен и се намираше до един от краката на Александър Любенов. Той все пак успя да спаси с ръка, което е наистина похвално. Третия участник, третото ни предложение, няма как да те изненада, Динко Хоркаш в матча срещу Черно море 1. Наистина много добро спасяване, помогна му и градата, но сякаш Динко Хоркаш е един от хората, които имат най-голямо влияние Локомотив Пловдив да се намира на мястото, на което е в момента. Ами определено това е точно така. И то не само заради своите намеси в защита, защото на вратата, извинявай. Защото много хора казват, да, първата работа на вратаря всъщност е да спасява топката и спасява такива удари, но всъщност в модерния футбол това вече не е точно така, защото знаем, че Динко Хоркаш всъщност от вратаря на практика започва нападението на отбора. И не случайно отбора на Локомотив Пловдив е толкова резултатен, защото успяват да изграждат нападенията си именно от стартирайки от Динко Хоркаш, който с добра игра с крака, което може би е един от най-добрите в този показател може в нашето. Най-добрия. Защо не най-добрия, определено. В родното ни първенство дава тон за нападенията на Локомотив Пловдив и дава сигурност на своите, на бранителите пред него, защото те знаят, че дори да бъдат високо пресирани, те могат без огромни затруднения да върнат топката към него и той да я изчисти или пък да намери друг техен свободен съотборник. Нагледахме се на доста такива вратарски грешки. Пламен Андреев направи подобна при отменения гол на ЦСКА във вечното дерби. Няма да го коментираме. Симон Слуга в един от предходните кръгове, точно с мача с Локомотив Пловдив, също допусна грешка при изнасяне на топката. И аз за това бих акцентирал повече на тази работа на Динко Хоркаш, тези негови изяви, отколкото самите рефлекси при спасяването, тъй като той е доказал, че тях ги умее. Но сега ни убеждава, че умее и този аспект на играта, което за един вратар е много полезно и за мен, както и ти много добре се намеси, той дали не е също най-добрия в този компонент от играта в родното ни първенство. Ти сам каза, в съвременния футбол всяка една атака започва от вратаря, впоследствие обаче преминава през защитниците, така че сега и ние ще преминем през тях. На нито един от участниците в класацията на най-добрите защитници отбора не допусна загуба. Най-много обаче изпъкна човекът, когато виждаме в момента, Християн Петров. Наистина много добро представяне в матча срещу Левски и дерби, което завърши при резултат 1-1. В някои от своите показатели обаче централният защитник на ЦСКА наистина впечатлява, цели 7 въздушни единоборства и в същото време 7 пресечени и центриране. Сякаш Християн Петров вече дава една много сериозна заявка, че дори когато някой от контузените бранители в ЦСКА се възстанови, доли и Юрген Матай, той отново ще бъде достатъчно конкурентен. Сякаш има пълните аргументи за това. Ние много лесно можем да направим справка колко висококласни бранители на неговия пост, с колко такива разполага отбора на ЦСКА. Започвайки с национална Люксембург. Това е Енес Махмутович. Знаем за възхода, който има тази страна в европейския футбол. Брайан Кордоба идва футболист със страхотна визитка. Невероятен атлет, страхотен футболист. Двамата нидерландски бранители, които се доказали с годините в отбора на ЦСКА. Юрген Матай, да, той е контузен в момента, това е така. Но и Мено Кох, но Християн Петров успява да се пребори с всичките и мисля, че е защитник с най-много минути от ЦСКА от началото на сезона. А и в този матч срещу Левски бе един от най-стабилните за отбора на ЦСКА и допринесе за силната изява в дефанзивен план на армейците. Успя да неутрализира всичките дълги подавания към Рикардиньо, най-вече и към Роналдо. И към Роналдо, да. Да, които са един от патентите в играта на Левски. Така че не случайно той е основен стълб в отбраната на младежкия ни национален отбор, но аз съм убеден, че
съвсем скоро ще се превърна в основна фигура и за А-отбора на България, тъй като щом успяваш да се пребориш с тази невероятна конкуренция в ЦСКА, значи определено имаш качества и защо пък да не така, реализира и някой трансфер в Западна Европа. Аз искрено много му се радвам. Мои приятели, с които коментираме родното първенство, много добре знаят, че аз много подкрепям този футболист и съм изключително голям фен и се надявам да успее и се радвам, че той по този начин се справя в родното първенство. То, освен това има и добри лидерски качества, тъй като е капитан в младежки национален отбор, вече бе викан при мъжете. Изключително висок индекс от 19.33, това за защитник без гол или асистенция, нещо наистина доста рядко срещано. Под него намираме левия бек на Хебър, Роберт Мазан, който успя да отбележи гол, също така даде и две асистенции, две пресечени центрирания, две успешни центрирания, също доста висок индекс. След това е Цунами, който виждаме, че успял да запълни всяка една от графите. Даниел Ками от Локомотив София е на четвърто място и Ерденис Горища е на петото място. Общо взето доста сериозни имена попадат. Бетлига в нашата класация. Факт. Аз нямаха да не изтъкна Роберт Мазан и неговото попадане в тази класация, тъй като Цунами нееднократно е член на топ-5 на защитниците, на най-добрите защитници за кръга, но пък Роберт Мазан и в частност и Хебър като цяло ми правят много добро впечатление. Може би ние ще говорим малко по-напред във времето за Хебър и за сезона, който прави отбора от Пазарджик, но определено Роберт Мазан е футболиста, който е внася сигурност и със своя опит и помага много на защитата. Знаем, че там вратарския пост е на ротационен принцип. Знаем, че Любослав Пенев така обича да ротира своите голкипъри. Че дори и централни бранители, но Роберт Мазан е едната константа в защитата на Хебър, така че много се радвам, че успява да попадне в тази класация. Мисля, че дали той не беше и част от, разбира се, в едни по-добри, може би за него времена от националния отбор на Словакия. Да, също така има мачове в Лига, ако не се лъжи, в един дори е пазил за кратко Лионел Меси, който също е някакъв атестат. Освен това и говори доста добре български, за което, разбира се, комплименти. Някои хора казват, кажи какви сте халфовете, за да ти кажа какъв ти е отбора. Нека да видим кои са нашите. Яко Пютровски оглавява нашата класация. Нито един от полузащитниците, ако не се лъжа, няма гол или асистенция, но в същото време доста високи показатели. Веднага се поправям. Ивайло Чочев и Шуляр успяха да се разпишат, но нека да видим Пютровски. Виждаш 7 удара. Успя да отбележи гол в своята среща. Индекс от 15.37. Сякаш не е случайен факта, че той дори получи повиквателна за националния отбор на Полша, а там знаем с каква конкуренция трябва да се бори. Факт. Но нещо, което е много любопитно, по-скоро е гордост за изтъкване, с която в Разград могат да бъдат горди, че Пютровски си спечели повиквателната тук, видейки футболист на Лудогорец със страхотните си изяви и в европейските турнири и на родната ни сцена. Ако си спомняш, имаше така други полски футболисти в този отбор, близкото ми, да. Якоб Швирчок, Яцек Горалски, които дойдоха със статут вече на футболисти, които са играли преди за националния отбор на Полша, докато Пютровски сега, благодарение на тези си усилия в Разград и този сезон, който изпрати и в момента, в момента играе, той успя да се класира за отбора на Полша. Ти сам каза, там положението е много-много тежко от към звезди. Знаем за Пьотър Зелински, е футболист, който играе също в халфовата линия. Самия факт, че той стана шампион на серия А миналия сезон, говори достатъчно за неговите качества. Аз съм определено в един сезон на Лудогорец, който не е много. Не бих казал, че старта на разградския отбор във всичките турнири е много-много силен. Не са постоянни. Имат така много сериозни амплитуди, с много силно представяне, белязани от доста по-слабо такова в следващи мачове. Но той е един от футболистите, който е константа. И той е един от футболистите, който
така дърпа отбора на Лудогорец напред, един от локомотивите на отбора. Съгласявайки се с това, че наистина доста постоянен, 3 гола, 10 асистенции през изминалия сезон, ще помоля отново само да видим неговото попадение, тъй като той даде и ключов пас за него, подаде на асистента и в последствие той му достави топката много добре, успя да отиграе с глава, за което, разбира се, комплименти. Сякаш и на Яко Пютровски малко повече му приляга, когато е използван по-напред. Очевидно има много добър пас. Спомняме си, например, асистенцията, която даде на Руан Круз за гола срещу Левски, гола, който реши срещата в крайна сметка. Точно така, страхотно подаване между няколко звена в защитата на Левски, и то не е и то футболисти, ако не се лъжа, между Цунами и между Кордоба беше тогава паса. Реално погледнато, той демонстрира невероятната си игра с глава. Виждаме тук, отбеляза и в на Балкани, мисля, че вкара, ако не се лъжа, гол с глава. Демонстрира ни срещу Спартак Търнава пък своите възможности с удар от дистанция да отбележи гол. Поправи ме, ако греша. Изключително разнообразен футболист, който изведнъж се превърна в една от основните заплахи за противниковата врата и за Лудогорец е изключително голямо щастие, че разполага с такъв футболист. Само маркираме, кои допълват топ 5. Това са Андриан Краев, Асен Митков и Ивайло Чочев. До сега обаче изграждахме своята атака. Време обаче да потърсим и нейния завършек. А за тази цел ще се обърнем към нападателите. Георги Русев тук е номер едно с асистенцията, която успя да даде на Ивайло Чочев за неговото победно попадение в мача срещу Ботев Пловдив. Но друго, което прави впечатление в играта на Георги Русев, цели 8 успешни центрирания, които е успял да достави на своите съотборници, което от една страна не е чак толкова изненадващо от гледна точка на това, че той е обичайен изпълнител на статичните положения. Неговия индекс е почти 8. Така е, но пък от друга страна няма какво да се лъже. Много помага, когато твои съотборница Елитон Джордж и Ивайло Чочев, които са майстори в играта с глава. Освен гола, който Ивайло Чочев отбеляза в тази среща на ЦСКА 1948, той имаше още една ситуация, където оцели и греда, реално погледнато. А пък много добре знаем Елитон Джордж с какъв ръст и с какви физически данни разполага, за да може да бъде най-голямата опасност за мен в FBET Лига в наказателното поле при статични положения. Така че това малко улеснява работата на Георги Русев, но да не отнемаме, разбира се, нищо от неговата игра. Не е определено, той е футболист, който първо игра на няколко позиции в хода на тази среща. Той започна като така наречена фалшива деветка, нека така да го кажем. След сменяха си позициите пък с Антони Овутов, който бе зад него. След това отиде на крилото. Тоест, изключително разнообразен футболист, който може да бъде много полезен за отбора си и го доказа за пореден път и в тази среща. Видяхме от видеото, че почти всяко едно центриране на Георги Рус се водеше до много-много опасна ситуация. На второ място в подреждането е Кайо Видал от Лудогорец, който успя да отбележи гол, успя да даде асистенция, при това, че остана само 39 минути на полето. Рик Джонатан е на третото място, нещо, което не виждате, но той също така направи и 4-1 уборства. Николас Пенев, по подобие на Цунами от малко по-рано, също успява да попълни всяка една от графите. Неговия индекс е 6. Георги Николов тук нещо интересно, футболист, който е отбелязал 2 гола, остава на петото място, но той има жълт картон, червен също така, което доста сваля. Негов индекс, един Евандро, например, успя да се разпише на 2 пъти срещу Черно море, той дори не намира място в топ 5. И червените картони определено влияят много в нашите статистически данни. При Евандро наистина по поведението му бяха ключови, но пък да кажем, че едното в крайна сметка беше малко плоти на случайност. Говоря за първото такова, в което никой не засече топката. При определено центриране, сигурно не може да ме убеди никой, че това бе опит за удар от такава дистанция. И за неговото отсъствие, може би, така това накланя везните, но пък Георги Николов е футболист, който много ще липсва на Хевър, определено. В идните мачо, в идните кръгове, футболист, който е, ако не се лъжа, на четвърто място в голмайсторската ранглиста в FBET Лига за този сезон. Георги Николов с Атанас Илиев и с Дюкенс Назон дори е на първо място, ако не се лъжа, с 7 гола. Да, значи ги е изравнил със сигурност. Но за разлика от тях той няма гол от Дуспа, например. Така е.
Но пък Георги Николов, да кажем също, че се разписа и при визитата на младежите ни в Естония. Много качествен гол, между другото. Да, преди месеци. Преди месец някъде също беше. И аз не съм много, не е далеч времето, което Георги Николов ще попадне по подобие на Християн Петров в националния отбор. Може би сега, тъй като ясно е, че ситуацията в юношеския ни отбор е тепърва започва тяхната квалификационна кампания, докато при А отбора тя завършва определено неуспешно за пореден път, но защо да не се пробва в някои от следващите квалификационни прозорци, примерно мачовете с силните отбори на Унгария и на Сърбия в ноември, в паузата за националния отбор на ноември месец, е идеална възможност и за Християн Петров, и за Георги Николов, а защо не за Никола Илиев, който отбеляза пък невероятен гол срещу Израел, пак при на юношеско ниво. Само 11 души могат да попаднат обаче в наш идеален състав. Дали той е част от тях, ще разберем сега. Тази седмица Любослав Пенев е треньор на кръга. Миро, какво ти е мнението за него? Сякаш Любослав Пенев в доста срещи до момента, в които резултатите за Хебър не бяха положителни. Той непрекъснато казваше, движим се в правилния път, тренираме добре, има някои странични фактори, които ни пречат на моменти. Може би дори изглеждаше малко странно, но пък с това избухване, тези 5 гола, които Хебър успя да отбележи срещу Етър, сякаш те доказаха правотата на думите му. Да не пропускаме, че само Лудогорец на 3 пъти, Левски веднъж и Черно море са отборите, които са отбелязали поне по 5 гола в една среща. Ами, така, ние загатнахме малко по-рано, за когато говорихме за Робърт Мазън. Работата на Любослав Пенев в Хебър е много, много запомняща се за мен. Знаем, миналия сезон Хебър стартира много трудно. Не домакинстваше в Пазарджик. Наложи се да домакинства на националния стадион, който съгласи се, че е нещо, което доста отблъсква неутралния зрител. И така, вече връщайки се в Пазарджик, Любослав Пенев получи и любовта на феновете, любовта на хората, на местните в Пазарджик. Определено на него му се гласува пълно доверие от това, което наблюдавам като негова работа на кормилото на Хебър. И той го оправдава, защото знаеш, че там имаше много бурни процеси с много чужденци, които пък съответно не паснаха на стила на игра на Хебър. Трябваше да бъдат заменени пък от български футболисти. Така налага немалко млади момчета. Взе Георги Николов от Словакия след един доста приличен сезон в втора лига миналия сезон. Наложи Николас Пенев. Взе Бастунов, който се оказа ненужен в ЦСКА 1948. Взе Карло Сухене, който е футболист с много голям опит по българските терени. Стефан Цонков и към тях добави Робърт Мазън. Така няколко класни футболисти в дефанзивен план предимно. И изведнъж отбора на Хебър се превърна в един много труден отбор за побеждаване. Да, този отбор на Хебър няма силата, няма възможностите според мен да се бори за влизане в топ 6. Още повече на фона и на представянето на другите отбори от първенството, но пък защо да не се бори за участие в втората четворка след края на редовния сезон. А ние всъщност сме в 13-ти кръг, т.е. ние сме почти го преполовили. Така че нямам търпение да видя работата на Любослав Пенев, как ще се разгърне. Така че очаквам много интересен сезон пред Хебър. Аз още си спомням матча им с Ботев Пловдив, едно невероятно шоу. Да, 1-0 мисля, че само свърши, но матча беше изключително да запомнящ се. Да не забравяме и този с Локомотив Пловдив. Разбира се, система 4-1-4-1, която Любослав Пенев предпочита. Виждаме сега и на екрана идеалния състав. Янко Георгиев застава на вратата, Християн Петров и Ками в средата по бековете, Цунами и Мазан, Андриан Краев пред тази четворка, като атакуващи халфове, Пютровски и Монир, Кайо и Георги Русев по крилата, Георги Николов централен нападател. Какво ти е мнението за този отбор? За един футболист, който не успяхме да говорим по-рано, говоря за Монир. Той дойде тук с много хубава визитка, много сериозна визитка и с задачата да замени Кирил Десподов. Не е лесно да се замени националния капитан, титулярния национален капитан на България. И много ще ми бъде любопитно неговото вписване в отбора на Лудогорец и
това попадане в идеалния отбор и в топ 5, също на второ място в нашата класация за халфове, определено е стъпка в посоката, че той може да развие качествата си и да бъде наистина добър и адекватен заместник на Кирил Десподов. Миро, тук е момента да ти благодаря и за днешното участие. В края на миналия епизод попитах Йордан Господинов, кой водещ съм аз на него, а при теб каква е бройката сега? Аз стигам само до 4. Добре, много ти благодаря наистина за това, че прие поканата, успя да реагираш и че ми беше компания в следващия половин час. Благодаря ви и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с героите на кръга. Сега се разделяме с пожелания за хубава и спокойна вечер.